Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Въпроси, свързани с предстоящия сезон във Формула 1, с новите автомобили, които, пак казвам, още не са се появили на пистата, но ние все пак бързаме да отговорим на някои въпроси, които са наистина интересни и по които все пак има някаква допълнителна информация. Един такъв въпрос е на Борислав Станков, който касае конфигурацията на предното крило на Астън Мартин. Изобщо коментар на целият автомобил, който те представиха. Реално първия истински болид, който видяхме за новия сезон, беше този на Астън Мартин. И в частност въпрос е свързан с оформлението на предното крило. На пръв поглед, наистина предното крило изглежда доста по-високо от това, с което сме свикнали. Решението на Астън Мартин да повдигнат средната част на предното крило също е много оригинално и противоречи на това, което пък примерно са избрали Уилямс и Макларан, при които поне автомобилите, които показаха преди да излезнат на пистата, видяхме, има едно слизане в зоната около носа. При Ферари основният елемент на предното крило изглежда практически без особени кривини, т.е. при тях носа ще разделя въздуха назад, който да се оформи към тръбите на Вентури. Кое решение ще бъде правилно, предстои да видим. Решението на Астън Мартин е оригинално с това, че то ще позволи да се насочва въздух под крилото, директно към пода, нещо, което се случваше в миналото с повдигнатия нос и пилоните, които обаче сега са забранени. И те търсят един друг начин, по който да насочат въздуха, за да получат притискане от големите кутии на Вентури. В последния брой на списанието подробно сме описали какви са промените реално в правилата и как точно ще се измени баланса на аеропритискане на автомобилите. Предното крило през 2022 година няма да допринася толкова много за силата на натиск към пистата, колкото за насочването добре на въздуха, за разцепването на въздуха и за баланса, който трябва да бъде постигнат предно-задно крило и в крайна сметка общо притискане, което обаче ще се генерира от централната част на автомобила. Наистина е интересно кое решение е важно да бъде по-така ярко изразено. Това дали предното крило може да се промени, обаче също е една допълнителна възможност. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.